Сърцето ти не спира да работи дори докато спиш. Но въпросът е ти как се грижиш за него. Сърцето бие десетки хиляди пъти всеки ден и непрекъснато изпраща кръв към целия организъм. И въпреки това много хора започват да мислят за сърцето си едва, когато нещо ги притесни. Истината е проста. Движение, добър сън, баланс в храненето, по-малко излишен стрес и ежедневна грижа за организма. Аз лично включвам и продуктите на Aquasource в своята рутина като част от цялостния подход към здравето. Не чакай тялото да ти напомни колко е важно. Грижи се за него всеки ден. Последвай ме. Предстои още от серията "Познаваш ли собственото си тяло?"